Здравейте, хора! Виждате, че играя Майнкрафт. Един напълно непознат за вас сървър. Сега някой ще ме нарекат читър. Ма не съм! И тъй, в този епизод това ден ще видим новата версия. И не само тя. Ето. Много хора от вас очакваха комповата версия да излезе най-накрая. Излезе. Искам да ви кажа, че всичко е като на компютъра, но ги няма тия цветните стъкла. И рая. И рая го няма. Сега ще ви разкажа и че ще почвам много поредица на Far Cry Primal. Устройството на дете ще снимам няма да бъде казано. И няма да... Единствено дете ще кажа е RAM памета. 8. И сега някои от вас ще се питат как може така Far Cry Primal да тръгне на 8 RAM? Ми може просто. Просто може. Като е гейминг лаптопа поне малко гейминг. Ще тръгне със сигурност. Сега къде тръгне с тази братка. И така. Сега някой от вас ще ми видят долу в коментарите, ако въобще някой се сети да провери долу, ама пак казвам долу в коментарите, или пък просто поиска някой от вас да напише някакъв коментар, защото не знам защо, но когато качвам ново видео, има много гледания, няма пред такива като 100 примерно. Максималното гледане, не съм получавал до тук е май 50 или по-малко. Не помня. И така. Там за видеята казвам ви всичко, ако искате... Упа! Ай, че това вик стреса, Аз даже и от тук не виждам колко ми е живота сега. Дяволите, що не се взе блокчета. И така, хора, subscribe to me. Subscribe, лайк на видеото. Още няма да се казваме да виждаме, в края на клипа ще се опитам да кажа точно subscribe и лайк. И сега имам ли някой блокчета? Няма да ми поддявалите. Аз направо трябва да се пуска на креатив. Не, аз съм читър, зато и няма да се пуска на креатив. Най-глупата идея на света. И така, хора, сега ви казвам по-добре да разберете коя е тази Far Cry Primal. Напишете го в YouTube и аз колко айран съм пропуснал. Така, напишете Far Cry Primal в интернет, проверете и кажете долу в коментарите дали наистина ще ви харесвам. И сега ви казвам subscribe, лайк на видеото и чао.